Лиляна често пазарува в този магазин в столичния квартал Слатина. Днес обаче подминава щанда с олиото. Естествено, че е скъпо. Това сега е 4 лева, това, което в комето е най-ефтино. Представям си какво ще стане. Просто не... е така, с 30 стотинки, 40, 50 и всичко. Пенка също се отказва. Няма да купа. Ще чакам да намалее, тъй като слушам по телевизора, че така говорят, че не трябва да е такава цена. Решаваме да пресметнем колко ще ни струва, ако купим хляб, олио, масло, захар и сирене. Не избираме най-скъпите продукти, нито най-ефтините. Оказва се, че сметката е точно 24 лева и 81 стотинки. Правим проверката и в Румъния. В Румъния цените на олиото се повишават всеки ден. Все още може да се намери бутилка за по 4 лева. Въпреки това, там средната цена вече е 5,50. Ако купим същите 5 продукта, но от румънски супермаркет, това ще ни излезе 36 лева и 51 стотинки. В Северна Македония, която не е член на Европейския съюз, пазарът излиза най-ефтин. Там 5-те продукта могат да се купят за 18 лева и 90 стотинки. Олиото вече е над 3 лева в магазините. Това е и цената, на която магазините го получават. Данъкът добавена стойност е отменен. Като временна мярка, износът на олио от Северна Македония е забранен. За всички вече е по-скъпо, дори и за тези, които имат пари. Като гледам цените от днес, всеки магазинер може сам да се ги определя. Тази война ще намали покупателната способност на всички. Гледам, рафтовете са празни, хората купуват. Аз нямам пари и си пазарувам като всеки ден. Тежко е. А след пазара в трите страни се оказва, че с една минимална заплата в дадената страна, македонец може да купи 25 пъти тези продукти. Българинът 22 пъти, а румънецът само 16.